Проблемите с тока почнаха от години, нали, си ги има. Винаги е бил слаб и често са ми гърмяли така по уред на година. Но както преди месеци нещо се случи, две волтови дъги една след друга, да гръмнат всички уреди, не беше ми се случвало. Тогава се сблъсках с бюрокращината на енергото, как трябва да извикам вечерта първо един екип, те да констатират повредата, да дойде друг екип сутринта вече да я отстранят. После дойде трети екип към обяд, вече да ме включат към нова преносна мрежа, нали, да отстранят проблема. И така. Трябваше да отида до енергото, да се занеса, да отида с пълномощно от дядо ми, защото живее с него. Той да дойде да се подпише, защото всъщност пълномощното не можах да се го намеря къде е. За един подпис да положи, да дойде да изпратят екип, да констатира колко уреди са ми изгорели на място. И екипа като дойде, записа, нали, че ме изгорява телевизора, декодера, модема, осветлението, нали, кружките, фурната, печката, миялната машина, пералнята. И описаха всичко това в един констативен протокол, при което с този лист трябваше да изчакам да ми се обадят евентуално. Не знам дали ще ми дадат пари за ремонт на уредите или ще ми възстановят нови уреди. Въобще не бях запознат какво се случва от тук насетне. И отидах да се консултирам с адвокат. Боже ми коства да съдя енергото. Адвоката каза, че 450 лева е неговия хонорар. Оттам на сетни трябва да дойдат два други екипа, нали, частни. Един на енергото, един частен, който да им заплащам отделно. Горе-долу 850 лева струваше за старта на делото, да мога да ги осъдя за 500 лева. Което, евентуално ако загубя делото, трябва да платя и тяхния адвокат и ставаше 1700 лева да ги заложа за едни 500 лева, да играя с едно хазарт с държавата. И се отказах. Имаше друга опция адвоката, която беше към шапката на ЕРП-тата КЕС, мисля, че се казваше. Да платя 50 лева на адвоката и 50 лева за документи, той да напише професионална жалба срещу тях и те да им назначат глоба, която глоба може да бъде на стойност до 300 лева. И да съм с 200 лева да си ремонтирам уредите. И все още чакам становището на адвоката и до къде е стигнало това. Отделно съм правил подписки за различни неща. Такива битови жалби. Свързани с бокуците, с те, които са новите стартори на плажа. Проблеми за автобусите да ги увеличат, защото са изключително рядко. Още от ученически години. До сега са вече 4 подписки, които стигат до общината и тези подписки изчезват. Независимо дали са подписали 300 човека. Просто нямало достатъчно регистрирани, които живеят тук и така. Не съм от тези жалбари, дет, комшията си паркирал пред нас, ще пусна жалба срещу него, нали, ще изкарам ограничена жалба. Ами към общи големи проблеми на цялото общество, като че славата ни е от монархия, три епохи я преживявам. И само се кърпят дупки, никога не са направили този асфалт, цялостен ремонт. При условие, че наблизо има газ станция, метан станция, помпена. И от нея постоянно минаваха преди години камиони, които изхвърляха водата от метана, която те караха в Бургас да се преработва. И пътя го доразбиха, нали? Той път само се кърпи и няма цялостен адекватен ремонт на самия път, няма тротуари. Всичко е толкова занемарено.
когато пишеш една жалба, е много хубаво да изброиш абсолютно всички инстанции, защото те са длъжни да я прочитат. И по този начин най-накрая няма да си прехвърлят топката, защото отговор на жалба може да получиш. О, вие сте се обърнали, ви трябва да се обърнете към медици, който пишеш наново жалбата, чакаш 30 дена още. И после те ти казват, не, към другите трябва да се обърнеш и така. И затова ги изброяваш всичките министерства, басейнови дирекции, ЕРП-та и да могат да решат един проблем, всички да се прочитат жалбата. Дори да не трябва да участват в нея жалба, просто така и те да си я прочитат. И както е сега, долу на плажа на Ракитника беше защитен плажа, нямаше спасители, беше си див плаж. И от миналата година го обявиха на концесия, където беше спечелен от фирма, която е регистрирана преди 2 дена. И човека дойде, започна да събаря дюните с пясък, млади назряващи дюни. Аз му казах, какво прави с този багър по дюните. Той ми отговори, че тук няма дюни. Викам, това в цяла България няма дюни. От 20 години се опитва да се въведе този закон за дюните. Кой се занимава с тях? Ай, махай се от тук. На най-слънчевата част заби 50 чадъра, сложи шезлонги и го направи тип златни пясъци, където това беше последният див плаж на Варна. И по този начин той нямаше нито разрешително за строеж, нито разрешително за вода. И точно е това, нали, са един безблъсък с жалбите, как може да се отмени една концесия на човек, който не хай към природата. Уведомявах със снимков материал как и с багера вътре, нали, как се купае, как прави масивно строителство при условие, че трябва да бъде предоставен обекта. И чаках отговор и накрая получавам на имейла си само цифрички като отговори, трябва да отида до общината да прочита, нали, какво са ми отговорили. И като отида до общината, там пише, запознати сме, но нищо не може да направим. И кой трябва да направи нещо? Просто сблъскай се с една стена, нали? Продължаваш. Все пак тези стени ти падат рано или късно. Може би трябва да пуснеш втора жаба или трета жаба, същия проблем ти вече са уведомени, да, знаем го. Няколко пъти, примерно, не могат да намерят координати, нали? Им изпращаш на къде е проблема и те не могат да намерят точните координати. Звънят ти по телефона, нали, аз излизам, водя ги до мястото, което те виждат и казват, не, това не е проблем. Как така не е проблем? Те решават, че това не е проблем, а всъщност се вижда. Аз различно, така саркастично им ги пиша някои жалби, даже с чувство за хумор, да се усетят, нали, че вече става на майтап. Може би трябва да си постоянен чак до такава степен, че да те помнят, а опак ли той? Да си им досарен като комар, нали? Да могат да се задействат, да правят нещо и, или самите те като вирят, че ти ги ангажираш с наистина проблеми, които са назрели, да отреагират по този начин. Сега писнало ми е отдавна, нали, да сърят за книгата по корицата. Като човек с три висше образование, мога да се позволя да изглеждам по всякакъв начин. И все пак аз занимавам с изкуство и така малко да мъже ги нещо друго, някакъв социален проблем. Виждаш го и кажеш, бе, това що не го оправим, нали? Да хванеш един проблем, да го оправиш. То не е един-два, но деца казва, малко по малко, капка по капка става вира. И занимавам се с изкуство главно, прави изложба в галерии с графика, живопис, скулптура, графичен дизайн, колажи. Имам арт група Схмея, които сме четирима човека, две колежки и един колега още от студентски години. С тях сме си приятели и създаваме събития, изложби, участваме в различни градове, в градските галерии, най-често правим. Аз се явявам като куратор на тази група, създавам събитието, каня ги тях да участват. Цялото заглавие е изкуството да ти пука или на един дъх. Тя е първата ми самостоятелна изложба. Всъщност на мен много ми пука за изкуството и как се представят поробите и как изглеждат. И какво искам да кажа с тях.